хора. Днешното виждане плюс one satisfying squishy. Плюс one satisfying squishy. Speed ли, escape ли, не съм сигурен вече. Не им знам имената на тия игри. Просто са много странни. Не знам кой ги е измислил, ама сега чакам да ми зареди. А докато чакаме да ми зареди, вие пишете играли са тази игра. И ако сте, дайте ми съвети. Защото аз не съм я. И това си е истина. Но искам да играя просто. Що заря толкова бавно, бе? Така, най-после зареди. Това звучи яко. Само слушайте. Така. Добре, защо пак ми бъгна? Оу, колко яко звучи. Крънчи. Крънчи бътър. Опа. Добре, това кой го измисли там? Обяснете ми. Защо ти изглежда странно, бе? Вие най-вероятно ги чувате доста добре. Ама тъй като си няма чуете мен, ще махна звуците от играта. Знам да видя от къде. Къде се махате въпрос? Просто не знам. Нямам си никаква идея от къде се махат думи. Мисля, че мога да махна от тук. Уда работа. Вие така ме чувате. Така че... Буде скорост. Много интересно. 15 000 скорост. Много интересно. Вече мога да ребъртна, но нямам. Какво ме вдели наградите? 2 победи. На втори ден получавам Gold Trade Mill. Чем 15 000 скорост. Нека видим докъде ще стигнем. Така, продължаваме напред и вървим. 8 левел. За секунда помисля, че тук ще падна. Мисля, че не трябва да падам. Това дали може да мине като в кейборда и в доста игри? Най-вероятно. Да, и тук може така. Хода бавно за всеки случай. Това иска лео 15. Или 10 купи. Знаете ли какво не ме интересува? Това иска левел 16. Най-добре ще стане на тази игра. Или пък не. Или пък не. Ха-ха. Мога да се телепортна безплатно. Добре, защо тези игри са така трудни? Нека да ми обясни. Защо? Защо? Буквално те. В момента... Нищо не натискам и пак ходя. Не, само свън. Защо? Защо да ми е да ребъртна? Буквално ми излезе през 5 секунди да ребъртна. Защо да ребъртвам? Като ребъртна какво? Като нямам купи, нямам никакъв мултиплеер. Какво ми е да ребъртна? За какво? Нещо ще получа ли? Не ме интересува. Аз ребъртна. Няма да играя. Така. Айде бе. Само в тия игри така се бива. И на 1,5. Да бе брат, много нелогично. Добре, каква е тази награда? 2 купи. Ле. Най-добрите брат. Най-добрите 2 купи направо ще те изкарат извън равновесие. В момента какво правя? Нищо. Пак си взимам по 2 скоро. Ще имах мултиплеер.
И пак ще паднем и така и така. Да, най-добрата игра. Напразно си ребъртнах, забива си. И сега какво? Като имам 3 купи нещо... О, взимам! Добре, бе, то мултиплеер не е зле, бе. Ехе, мичве, найс. What? Има яйца. 500. Малко сме далеч от тия яйца, не мислите ли? Summer Shop World 2. Добре, че видим доста бързо. Сега остава да съберем 15 купи, така че най-вероятно ще видим кога да ги събера. Успях да ги събера, не, преди малко правих по 8, сега какво правим? По 18. Не, че е много бързо да, но пък е окей. Аз ще събера малко нива и може би ще се върна или ще ребъртна, не знам. Реших да не се занимавам да вдигам нива, да видя докъде мога да стигна просто, защото не знам вече. Добре, как ме хваща? Как? С какво ме хваща? Аз съм на 2 метра от него и той пак ме хваща. Хваща ме, с какво ме хваща? Как? Пише левел 8, аз съм левел 20 и пак ме хваща. Добре, как? Как ме хваща? Некой да ми обясни. Въпросът защо Roblox не става за нищо. Добре, защо ме хвана? Като искаш левел 8... Санек си не ме хвана, но преди малко ме хвана. Много интересно. Много интересна лойка на тия Roblox игри, не мога да хвана. И ако спре да ми забива, ще е много хубаво да вземат тъпите му купи. Ясно, иска само да забива. О, взех 2 Summer Coin. Това е скопирано буквално от кейборда. Малко... Малко нелогично, но... Айде, няма да кам. Така... Ма какво ми е любимо? Какво ми е любимо? Много яко. Като почнах да се нервя от тази игра, ще ли бъртна левела, ще вдигна нивата и не мога да имам. Не ме интересува. Здразни ме тази игра. Дадох и толкова шанс, тя дори не ми промени мнението за нея. Нищо и нищо не помага за тази игра. Ама не де. И най-нелогичното е, вижте наградите. По 2 скорост за 10 минути, по 2 победи за 10 минути. Ти трябва че ще е найс. Като се замисля, тайга няма нито аура, нито нищо. Ма буквално е. Сега, вдигам лево 20. И стигам до там, докъдето мога. Ако не стигна, това ще е за видеото. Ако ли не, не ме интересува. Така, по 2 победи 40 Robux. Но това е за постоянно да отиде по стоката, замисли човек. Това все пак, си казвам, че това е много нелогично и много нелогично. Кой би създал такава игра? Обяснете ми. Кой? Кой би създал такава игра точно? Точно такава игра би създал някой, да. Добре, мога ли да тръгна на някъде? Обяснете ми, мога ли да тръгна изобщо някъде? Не мога да играя тая. Просто се нерва. Аз падам, умирам и до там.
А ако ви е харесало видеото, оставете лайк, абонирайте за канала и това беше от мен. Чао!